Отново напрежение в Бобов дол. Миньорите в рудника не получават редовно заплатите си. Предвиждат им се само аванси. Ваучери за храна са взели последно през януари. Гладът и мизерията накараха част от тях да спрат работа. Потърсихме за коментар ръководството на мината, но до този час нямаме отговор. Помните, преди месеци в новините ви показахме бой в празните магазини, в които семействата на миньорите можеха да пазаруват с ваучери. Още за напрежението в Бобов дол. В новините в 19.